Поглед към човечеството, първа част. Днес ви говоря за това как Бог вижда човека, всеки един от нас, независимо от произход, грешки или положение. В един свят, в който хората често се делят по външност, раса, богатство или успех, Бог ни кани да погледнем с Неговите очи. Човекът е Божие творение, Битие 1:26-27. И Бог каза: да създадем човека по наш образ, по наше подобие. И Бог създаде човека по свой образ. Бог не ни е направил случайно. Той вдъхна своето дихание в нас. Всяка душа е божествено вдъхновение. Когато гледаш човека до теб, виж Божия отпечатък. Няма безсмислен човек. Няма излишна душа. Всеки има стойност, защото носи Божия образ. Дори и най-слабият, най-отхвърленият, Бог го е създал с замисъл. Той казва: преди да те образувам в утробата, аз те познах. Еремия 1:5. Човекът понякога е паднал, но не отхвърлен. От Бога, Бог създаде човека за общение, но грехът раздели човека от него. Римляни 3:23. Всички съгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Грехът не е просто лошо дело, той е разделение от източника на живота. Когато човек се отдели от Бога, той губи мир, радост и цел. Но ето най-великата вест – Бог не се отказа от човека. Неговите обятия са винаги отворени да те обгърне с милост, с любов. Когато Адам се скри, Бог извика: Адаме, къде си? Битие 3:9. Този глас звучи и днес. Бог търси човека. Дори в греха той го обича и го вика обратно у дома. Човекът, обичан от Бога винаги. Човеци може да те отхвърлят, но Бог не. Йоан 3:16. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син. Най-силната истина в цялото писание – Бог обича хората. Не само праведните, не само вярващите. Обича целия свят, обича грешника, за да го спаси. Божията любов не зависи от нашите дела. Тя е непоклатима, вярна, чиста и вечна. Исус дойде не за да осъди, а за да спаси погиналото. Йоан 3:17. Бог не изпрати сина си на света, за да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Човекът призован към покаяние. Бог обича всички, но не оставя никого такъв, какъвто е. Той иска промяна на сърцето. Деяния 17:30. Бог заповядва на всички хора навсякъде да се покаят. Покаянието не е срам, това е вратата към новия живот. Да се покая означава да се отвърна от греха, да се обърна към Бога, да призная нуждата си от Спасител. И когато човек се смири, небето се радва. Лука 15:7. По-голяма радост ще има на небето за един грешник, който се кае. Човекът ново създание в Христос. Коринтяне 5:17. Ако е някой в Христос, той е ново създание, старото премина, ето, всичко стана ново. Бог не просто прощава, той преобразява. Когато Христос влезе в човека, мракът си тръгва. Тогава идва мир, надежда, любов. Старите рани се изцеляват, гордостта се стопява и новия човек изгрява. Човекът Божие дете, Йоан 1:12. А на всички, които го приеха, даде право да станат Божии деца. Това е най-голямата привилегия. Не просто създания, а деца на Всевишния. Слава да на Бога!